Здравейте! Днес снимам на Майнкрафт. Ето. Сега. Да изтрием няколко сървъра, защото съм с много. И исках да ви покажа това, този сървър. И това е, как беше, от Спонж Боб. Това е емблемата на Батман. Това е някакъв крипър, където слуша музика или си говори с нещо. Това е една ръчичка. Това е някакво човече. Това е Ако. Това е Lucky Blocks. Това е Миньон. Това е така. Това е Rebot Star Wars. Това е те в Майнкрафт, дето седят тортите. Това е едно котенце. Това е този, дето минава всичко. Това е един хамбургер. Това е Хълк. Това е Чука. Това е кучето на Гарфилд. Това е Фин. Това е купче голд, сърце. Това е щупено нещо. Чакайте да си увелича малко зрението. Тук ли беше? Не, иначе е тук. И ще увеличих зрението, за да виждам по-надалеч. И сега ще направя тук сървър, само да смена скина. И както виждате, пуснали са нови скинове в Майнкрафт, Pocket Edition. Вижте, тук има разни човечета. Аз ще се направя толсти. Знака БГ. Това е знака БГ. Аз си направих на него, защото имах скин на него. И ще се пуща на дадения човек. Както виждате, аз пиша на английски. Лезен само, защото не ми дава да слагам числа. И да такова на сървър. Аз дам един сървър.
Постоянно съм. Ето показвам как да си го напишете. Стою. И тук, където е това. И чакайте се смена на английски, защото не обичам да съм на български, на руски. Ето тук в Speed, Seat. Стоя. Ето. Тук си го напиша. И ето като напишете стоя, цъкате Alt, ако сте на английски, ако сте на руски, цъкате тук вляво. Не. И така, от тук се правят на клетъчни Survivor. Аз съм на креатив първо. Обичам Survivor, но креатива си не слушам. Падам. Да пада един. И ето, да ви показва сърцето. Ако не ви хареса, има нещо 3-3, 3 пъти по 3, 3 пъти по 7 и още нещо беше, но аз не съм играл на него и затова. И ако знаете къде има чест, като си пуснете сърцето. Така. И ето го тук сърцето. Ето тук. Това има чест. Аз не мога да го отворя, но тук да има Iron, Gold, бутуши, Iron и хляб, ябълка. Тук има печки, тук има лава да се загасите, ако искате. Ако не искате, ще запали цялото село. Или трябва да си поправите това къщичките. Да сложите поне малко от такова камък. Но вижте това смешно дърво. И да си вземем спон. Ще си вземем тази кутийка. Редстоун и бутон или връшка. Така, асти. И това е кутийката. И както видите, не мога да се види така, както вие си мислите. Лампата светна. Така, сега. И хора, реших да го привършам това клипче. Ето, ако се чудите с каква програма снимам, Рекордабле, Фре или Моби пишете. По-близко тук ще видим, само Рекордабле.
Той има една иконка, такава квадратна, където е тук. И чао. Това беше от мен.